Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Симеон Добрев се интересува дали Уилям ще успее някога да бъдат по-добри от Мерцедес и да се върнат към златните години, 92-та, 3-та, 96-та, 7-та. В крайна сметка си мисля, че едва ли в така обозримо бъдеще можем да видим Уилямс да победи Мерцедес в настоящата ера на Формула 1 по много причини. Просто Уилямс е клиентски отбор на Мерцедес и е трудно да си представим, че при все пак високите технологии и начин на използването им в Формула 1, един клиентски отбор ще бъде в състояние да победи от екипа, от който взима техника. Така че винаги тима, който предоставя техника, ще бъде една стъпка напред. И е трудно да си представим, че това може да се случи, макар че не е невъзможно, но да, с бюджетните ограничения, с промените в правилата в следващите години, може би с стопирането на развитието на някои компоненти и по-доброто им използване от клиентски отбори, може да има такива случаи, но като цяло, според мен е трудно да си представим, че Уилямс отново ще се върнат на върха, макар че, пак казвам, не е изключено, не знаем какво ще стане след следващия етап от развитието на Формула 1, 25-та-6-та година, ако всички задвижещи системи наистина са еднакви, отборите са много по-малки, едно по-добро управление на един или друг отбор може да доведе до съвсем различни резултати. Не знам дали Мерцедес като компания ще останат изобщо в спорта. Тъй, че за така близко бъдеще си мисля, че много трудно може да се случи. Уилямс като конструкция, като автомобил, като инфраструктура трябва да навакса страшно много, за да настигне Мерцедес и нивото, до което те се намират в момента, като автомобил, като екип, като всичко останало. Някога Уилямс бяха на върха, но тези години са наистина много назад в историята. Що се отнася до един допълнителен въпрос? Кое състезание ще заеме Гран При на Австралия? Честно казано, в момента, в който записваме това видео, още няма категорична информация, но почти сигурно ще е Катар. Да видим как ще се разберат в крайна сметка, ще се разберат ли изобщо Формула 1 и катарците за едно евентуално състезание там, или пък ще бъде отново още една надпревара в Бахрейн. Просто има варианти. При всички случаи Формула 1 се опитва да направи максимален брой състезания. Това е свързано и с ангажиментите им към телевизията. Те трябва да компенсират малко и от миналата година. Така че почти така се надявам и вярвам, че ще има състезание на мястото на австралийското Гран При. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.